Здравейте и добре дошли в Астронима. Сега ще видим една много известна задача, свързана с това колко триъгълници можем да намерим, когато точки са свързани с определен брой отсечки. Разбира се, това е задача в графите, където имаме върхове и ребра, но за простота ще ги наричаме точки, свързани с отсечки. Нека да имаме 6 точки и всяка е свързана с всяка, като имаме право да ги отцветяваме в два цвята. И на места се получават и оранжеви, и сини триъгълници. И идеята е, можем ли да ги отцветим така, че да няма нито един от двата вида. Нито оранжев, нито син. И оказва се, че това не е възможно по много проста причина. Можем да забележим, че от точка 6, съвсем произволно си избираме, излизат или 3 сини, или 3 оранжеви. Разбира се, може и да са повече, но нас ни трябват 3 от един и същи цвят. Да кажем, че са сини, същото ще важи и ако са оранжеви. И какво се случва сега с точките, срещу които са сините отсечки, излизащи от 6? Те също са свързани помежду си. Ако някои две от тях са свързани с синя отсечка, то ще се образува син триъгълник. Ако и трите останат оранжеви, разбира се, те ще образуват оранжев триъгълник. Тоест, факта, че от някоя точка излизат три едноцветни отсечки, е достатъчен да заключи или един син, или един оранжев триъгълник. Тук сме сигурни, че ще се появи такъв. Интересно е, има ли повече? Винаги ли сме сигурни, че е само един? Може ли да са... Тоест, може ли да сме сигурни, че ще са два или повече? Оказва се, че е така. Може. Най-лесно, за да видим това, можем да направим следното. От всяка точка знаем, че излизат поне 3 едноцветни отсечки. Сега, вместо да броим колко са едноцветните триъгълници, много разпространено в задачи, е да видим колко са разноцветните. Защо? Защото, когато вземем от една точка един разноцветен ъгъл, вижте сега, взимаме едно оранжево ребро, едно синьо ребро. Сигурни сме, че триъгълник, в който участва този разноцветен ъгъл, не е едноцветен. Което означава, че ние можем да преброим двойките разноцветни ъгли от всяка от точките. Ето един пример. Значи отцветяваме по произволен начин. И, например, сега от точка 6 пишем си колко са едноцветните и разноцветните, т.е. сините и оранжевите от съответната точка. Значи тук са 3 сини, 2 оранжеви. Тук са 2 сини, 3 оранжеви, 4 оранжеви, 1 синя, 2 сини, 3 оранжеви, 2 сини, 3 оранжеви и 2 сини и 3 оранжеви. Така колко са разноцветните ъгли от съответните точки? Значи тук са очевидно 6, 3 по 2. Всяка синя с всяка оранжева. Така, може да си ги запишем даже, че са 6 разноцветни ъгли. Тук са 6, тук са 4, тук са 6, тук са 6 и тук са 6. От 2 по 3. И колко стават общо? 5 по 6 плюс 4. Имаме 34 разноцветни ъгъла.
Това, което също така можем да забележим, е, че всеки разноцветен триъгълник има по два такива ъгъла. Ето, например, да видим триъгълник. Къде да изтрием тези? Да видим триъгълник 1, 2, 3. Той има два разноцветни ъгъла. Ето тук и тук. Има един едноцветен. Което означава, че тъй като 34 е броят на разноцветните ъгли, ако разделим 34 делено на 2, ще получим, че имаме 17 разноцветни триъгълника. Те какви могат да бъдат? Могат да бъдат или разноцветни, или едноцветни. Тоест остава да видим колко общо са всички триъгълници. Това е лесно. Броят на всички триъгълници по колко начина може да изберем 3 точки от 6. Което е точно 20. Щом общия брой на триъгълниците е 20 и имаме 17 разноцветни, колко стават за едноцветните? 20 минус 3. Броят на едноцветните е 20 минус 17, 3. И действително, ако сега ги потърсим по картинката, ще видим, че са само 1, 3 и 6. Вижте го синия триъгълник. 3 и 6. Къде има още? 2, 3 и 4. То е оранжев. И още. Кой сме направили? Ето го, 1, 2 и 4 и то е оранжев. И нали, може да сме убедени, че няма повече. Това е много стандартен подход в такива задачки. Разбира се, може да бъде приложени за по-големи графи или конструкции. И сега ние се питаме, може ли да бъде само един едноцветен? Преди малко, ако забелязахме откъде се получиха ето тези шестици, най-големия брой разноцветни ъгли ще се получат, ако от всяка точка излизат 3 от единия цвят и 2 от другия. Може да са 3 оранжеви и 2 сини, може и да са 3 сини и 2 оранжеви. Тогава какво ще се получи? Че от всяка точка ще излизат по 6 разноцветни ъгъла, което означава, че броят на разноцветните ъгли ще бъде 6 по 6, не 5 по 6. Имаме 6 точки и от всяка, ако излизат по 6 разноцветни ъгъла, става 36. Което означава, че най-големият брой разноцветни триъгълници е 18. Което е най-големия брой разноцветни триъгълници. Няма повече. Защото може да са 3 по 2, 4 по 1 или въобще да няма. 6 е максималния брой. Което означава, че броят на едноцветните триъгълници не може да е по-малък от 20 минус 18 е равно на 2. Това също е добре известно като резултат, че броят на едноцветните триъгълници в една 6 клика е винаги поне 2. И действително, ако направим такъв пример, ето сега сме точно в тази ситуация, от всяка от точките излизат по 2 от единия цвят и 3 от другия. Може да са оранжеви или сини. Ето тук. И сега имаме само 2
едноцветни триъгълника 2, 4, 5 и 1, 3 и 6. Не би трябвало да има други. Разбира се, това може да бъде разширено и в множество други задачи. Като такъв пример е следната. Дадени са 10 точки, които са свързани с 26 отсечки. Вярно ли е, че винаги ще има поне 4 триъгълника? Задачката е на професор Иван Ланджев от 2004 областен кръг. Много хубава задача, много поучителна и ще я видим във втората част.